А ти дойде ли в новия детски кът на Хепи? Как се казваш? Моето име е Юли. Христо. На колко години си, Христо? 5. Ама приличаш, че сякаш си на 10. Да. Малко двете. Аз съм на 9. Айо, къде живееш? В София? Къща. Тя къде е? Там. А в момента къде сме? В Хепи? Харесва ли ти новия детски кът на Хепи? Да, харесвам. Да. Какво ти харесва? Тук хамесеса. Хубаво е. Харесва ми, че има тъплин. Никога не съм виждал, където да съм ходил. Би ли си празнувал рождения ден тук? Да, бих. Кой би поканил? Моите приятели. Да. С кой? Батито е... Бате? Да. А ще викнем ли мама и тате? Да. А кой още? Бати. Бати, добре. Не знам дали всички ще дойдат, защото аз съм роден на 23 юли и това е през лятото и всички са на море. И не мога всички. Нямам им номера и не... Може ли да говориш на друг език, освен български? Жике, ето моя брат е. Значи това е някакъв нов език. Може би баща му може само да го преведе. След 3. 4. Да, мога, но английски не знам, може много добре. Може ли да кажеш I'm happy in happy? I'm happy and happy. Знаем ли азбуката? Баба. Д, Е, Ж. Ела да си играем в Happy!